Какво ще правиш? Дей. Какво ще правиш? Колко бомбона мислиш да изядеш? А? Колко? But when we learn that everything is God, He loves everyone. And we serve God, we also learn to love everyone too. We're actually going close to people rather than away from them. Завършихте ли социологията, която сте учили? Образованието учили? Вашите родители как се интересуват на тази трансформация? They were quite surprised. В положителен или отрицателен смисъл? Well, I don't know, they were surprised. This is 1968. Още ще ядеш? Хайде стига вече. Да ги прибирам? Да ги взема? А? Айде стига яш. Стига яш. Колко бомбона изяш? Май 4 изяш. Айде последно. Нали? Ай, как ще ги прибере вече. Айде ги взема. Кога решихте да станете монах, да се връщете в това? Well, I grew up in И ходих на училище в Бъфало. And after having this spiritual experience, I realized that you're God. Това духовно преживяване в това, че има Бог. Life is to become more God conscious. И че целта на живота ми стане по-осъзнати за Бога. So then I read the Bible, Тогава прочетох Библията, India, различни книги от Индия, yoga, йога по 8 часа на ден, I studied astrology. изучавах астрология. And then once they opened a small center at my university, И тогава в моя университет отвориха малък център. and I went down there and I began to chant Hare Krishna, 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 Hare Rama, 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 Hare Hare. Започнах да повтарям тази мантра. And I realized philosophy is so nice. И разбрах, че тази философия е толкова хубава. Practice is so nice. Практиката също е хубава. Храната е толкова хубава. And I decided that better to live this life than another life. И реших по-добре да живея този живот, който някой друг. Още нещо. Между другото, отрича един монах. Аз знам, че вие дори не може да пускате жени. Вярно ли е това? А ние всъщност се отдървиха с това. We give up our mission. Ние и постоянно защото изоставяме нашето страдание. Generally speaking, generally not following certain principles of nature. Страдането има принцип от това, че не следваме някои от принципите на природа. Trying to enjoy too much. Опитваме се да се наслаждаваме And прекалено. therefore trying to control everything too much for our enjoyment. И се опитваме да контролираме всичко за нашето наслаждение. Especially manifests itself in 4 different activities. Това се проявява преди всичко в 4 дейности. Which those who dedicated our movement we try to follow. Които тези, които
Свърши. нашето движение са били на Айде край. Probably the hardest one for anyone to follow straight. Първото е, може би, най-трудното да се следва стрикно, в който и да било. Those who are dedicated, they only have sex life, which is children within marriage. Тези, които са посветени, те на практика имат сексуален живот само в семейството за произвеждане. Face so many problems. Това се стоя толкова много. Не води ли до други проблеми? No, if you have the higher taste, Ако човек има повисше вкус, if you're actually in contact with the Supreme Person, who's the reservoir of pleasure, върховната личност, която е резервуара на цялото удоволствие, then you don't miss anything. да нищо не пропуска. You're not in contact with the higher pleasure, of course. Но естествено, това удоволствие по-висше, тогава действа умствено. Second principle we follow is we don't eat any meat or fish or egg. Който следва е, че ние не ядем месо, риба или яйца. And whatever we eat, we offer first to God. His pleasure. Това, което ядем, най-напред предлагаме на Бога за Негово удоволствие. Therefore, our desire to become the laws and the enjoyments of natural nature gradually diminishes. Нашето желание да станем наслаждаващи се и господари на природата постепенно намалява. Therefore, our relation with God develops. И нашите взаимоотношения с Бога се развиват. The third principle we follow, we don't take any intoxication, Третият принцип е, че ние не приемаме никакви опияняващи средства. including coffee or tea or cigarettes, Кафе, цигари, because we believe actually we're a soul, a spiritual being. защото ние сме убедени, вярваме, че сме душа и духовни същества. And due to identification with the body, we become intoxicated. Осъществяваме се с това, ние се опияняваме. So we add more intoxication, we just become disturbed. И ако прилагаме още опияняващи средства, The last и последното е, is that we don't gamble or speculate. ние не играем хазарт и не спекулираме. That way the mind becomes more peaceful. Така все по-умиротворено. Само един последен въпрос от мен и Злати. Да. Зрителите се интересуват за предопределеността. Дали смятате, че нещата са подредени предварително или следвате собствения си път или как се свързвате с собствения си път? Свърши. Айде. Да ги взимам вече. Още ли ще идеш? Колко още ще идеш? Тия 6 всички. Всичко това е уредено от Бога в зависимост от нашите дейности от миналото. Сега можем да използваме свободната си воля, ако имаме знанието, какво ще правим в бъдеще. Ами спирай вече. Стига толкова. Сега да направим изборите, настоящето, как да използваме по това ще бъде нашето бъдеще. Добре, само последен въпрос на да или не, ако може да говорите, ние хората, които не е бъдеще. Не. Да, кой са и финансовите. Да не people who study. Добре, благодаря ви много. Благодаря за този разговор. Сега следващият ми гост, между другото, е също един много интересен човек от киното. Ерик Уязлиев, както му е истински признан за авангардният художник Кушкуман, който, забележете, обаче няма котка. Сега ще видите още веднъж истинските неща. Свърши. Край. Нацапа ли си? Дай да вземам бомбони. Да измием ръчичката. Да измием ли ръчичка?